Ние сме такива. Тайни, да си ги пънят в банския. Забравихме си вкъщи нейните оръжия. И пъти взехме плотни, колко го отбранчо. Ти отбранчо ги взехме. Бяха с 9 деца. Къртени? Ще има. Само къртени. Много къртени. Аз като отида да къртя, не знам. Къртя, после го мажа. Баба Митка има ли? Мушката става Нико къртени. Долу горе. Няма да му пръскаш в лицето. Значи само от врата надолу. Ако искаш, може и линията да нарисуваш. От врата надолу. Който пръска нагоре, се дисквалифицира. Ще го няма плачка, да не се пързува. Това е Мариана, бе, как? Мариана. Тя колко трудно? Което е направено. На кой? Ето тук да видим. Ау, браво, всичко се изяло, момчето. На остатък е много по-ниска. Аз ще ни бъдете на бързо. Кабана! Бабка кабана! Изврати на България. Или тук? Ай, добре, добре. И тук. Ема се борите с тортата. О, Боже! Благодаря. Не, няма да пица Християни. И аз съм наредих от другата страна. Тук всички деца трябва да дойдат. Айде всичките малки да се наредят. Айде, ти ще палиш. Аз добре говориш английски. Да, знам. Браво! Браво! Всички! Сега всички заедно. Заедно! Нека тортата! Пазете косата. Очите! Само генето ни тук. Дени косата ти е точно в същата. Аз съм Happy birthday to you. Браво! Ами хайде пак да запалим. Това поглед на Милен, като му правят снимка. Същия поглед. Айде отивай. Мамиги, айде баба да отиде. Това са моите правнучета. Ео! Тръба на гърба на оранжерията. Тепко, кажи дядо, кое? Аз тръба го прочитам. Малко по-нагоре, че зверство са там, да не е обратно. Вили ще държиш ли? Ще държиш ли? Дай да сложим сега маската. На градината? Водата дирани. Запиши първите 3 букви от подарък.
Виждаш ли? Да. Айде готови. Айде готови. А тази града, дали е града? И аз си помислите. Стефи! Стефи! А те къде хукна? Колко още има? Това е последното. Не. Следното е. Петото. Първото аз ви го дадах. Дай, сега ще ги разтворя и ще раздам на пленарите. Аз си искам лиловка.